Добър ден, вие сте с обедната емисия новини на военния телевизионен канал. Аз съм Николай Илчев. Ето и по-важното до този час. Дебатите по вота на недоверие приключиха. Гласуването е в сряда. Обвиненият в убийство Северин Красимиров изрази съжаление за стореното. Съдът го остави в ареста. Приключиха разискванията в парламента по вота на недоверие към кабинета Борисов 3 на тема здравеопазване. Дебатите в пленарна зала продължиха около 3 часа. Председателят на Народното събрание Цвета Караянчева обяви, че вотът на недоверие ще се гласува на 24 октомври от 9 часа. В пленарна зала от БСП отново настояха кабинетът да подаде оставка. Левицата се обяви за връщане на държавата в управлението на здравната система, регулация и контрол, както и за гарантиран достъп на всеки до здравеопазване. Председателят на парламентарната група на ГЕРБ Цветан Цветанов коментира: благодарим на БСП, че за първи път в парламентарната история внесоха вот на недоверие за намерения. Вотът на недоверие е единственият системен подход на БСП за политически послания, посочи той и обърна внимание на това, че БСП никога не дават алтернатива или решение на въпросите, които вълнуват гражданите. Доктор Даниела Дариткова от ГЕРБ заяви, че не забелязва в лидера на БСП Корнелия Нинова желание за диалог, а за противопоставяне. Тя определи алтернативата на левицата за здравеопазване като лозунг от добре забравеното старо минало. Не мога да повярвам, че аз съм го направил. Съжалявам. Това каза Северин Красимиров преди началото на заседанието пред журналисти, на което трябваше да стане ясно каква мярка за неотклонение ще му бъде наложена от Русенския съд. Виновен съм, добави той и каза, че ще приеме всяка присъда от съда. По думите му няма много спомени за случилото се. Красимиров е обвинен за изнасилване и за убийство по особено мъчителен начин и с особена жестокост на 30-годишната Виктория Маринова, административен директор на телевизия ТВН в Русе и водеща на предаване. В крайна сметка съдът остави за постоянно в ареста Северин Красимиров. Кой те посъветва да заминеш за Германия? Ти не говориш. Защо да спре да говори? Защо да спре? Той каза, че се спомня. Дайте му скот. Съветва ли те някой да заминеш за Германия, Северин? Не, не може. Как зароби телефона? Северин, повече няма да говориш. Той каза, вече ти си спомня. Каза и какво е станало. Кълъпа ли се само? Призна ли на някой в махалата? На телефона. Северин, я нещо не дел казваш. Защо да не казва? Нищо след като вече е признал господин адвокат. Северин, е признали ли някой с макалата или на отмините? На жена ти какво каза, като се прибра и тя, като те видя целия въпрос? Спомняш ли си тя как реагира? На Леля ти, тя ли ти каза да заминеш за Германия? Не. Ти сам ли реши да заминеш за Германия? Или някой? Ние видяхме се с нея, говорихме, тя каза, че е видяла кръвта по твоите дънки. Кой обясни? Сега пред съда ще кажеш, че си виновен или смяташ да не казваш, че си виновен? Да, виновен съм. Сирилин? Съжаляваш ли за това, което се случи, което да, направи? Да, много съм съжалявал. Не мога да повярвам, че аз съм го направил. Съпругата на бившия директор на Интерпол, Мън Хун Вей, който изчезна в края на септември, не е сигурна дали той е все още жив. Това заяви самата Грейс Мън в интервю за британски медии и допълни, че не знае нищо повече от това, че китайските власти са арестували мъжа и по обвинение в корупция. Пред медиите госпожа Мън заяви, че няма никакви вести от съпруга си след неговото изчезване преди 3 седмици и че от тогава получава заплахи по телефона. Бившият директор на Интерпол е станал жертва на политическо преследване в родината си, допълни Грейс. Според нея нямат граници жестокостите, които китайските власти могат да причинят на обвинен злоупотреба политик. Припомняме, че Мън Хун Вей съчетаваше ръководния пост в международната организация с кръсленството
числото на заместник министър на обществената сигурност в Китай. По повод задържането му, Пекин обясни, че пред закона няма привилегии и всеки, който го наруши, ще бъде строго наказан. По-рано Грейс Мън обясни, че последното, което е получила от съпруга си на 25 септември, е съобщение с текст «Чакай обаждането ми», а минути по-късно и емотикон с изображение на нож, което според нея означава, че мъжът ѝ е в опасност. Знаково покушение в Афганистан. Шефът на полицията в град Кандахар, генерал Абдул Разик, беше убит по време на среща с високопоставен американски командир. Талибаните поеха отговорността за атаката, която идва броени дни преди парламентарните избори в страната. Нападението, извършено от един от бодигардовете, се разиграло по време на среща на върха за сигурността в Афганистан между властите в провинция Кандахар и високопоставени военни от НАТО. Съобщението на талибаните се посочва, че цел на атаката е бил главнокомандващият на американската армия в Афганистан генерал Скот Милър, който успял да се измъкне невредим, потвърдих от мисията на НАТО в страната решителна подкрепа. Освен началникът на полицията, при нападението беше убит и началникът на разузнаването в Кандахар, а губернаторът на провинцията тежко ранен, както и трима американски граждани. Атаката идва броени дни преди парламентарните избори в Афганистан. Междувременно Централната избирателна комисия на страната препоръча вота в Кандахар да бъде отложен от опасения за сигурността. Насилието в Афганистан продължава да държи изключително високи нива, независимо от усилията на централната власт в Кабул да сложи край на войната с талибаните. Хеликоптер MH-60 Sea Hawk се разби на палубата на американския самолетоносач Роналд Рейган, дислоциран в Филипинско море. При инцидента има пострадали моряци, но нараняванията им не са тежки, съобщи командването на базирания в Тихия океан 7-ми флот на Съединените щати. В официалната информация не се посочва точният брой на пострадалите. Уточнява се само, че ранените моряци остават в стабилно състояние и без опасност за живота. Инцидентът се е случил около 9 часа сутринта местно време, а причините все още се изясняват. От командването на 7-ми американски флот заявиха, че хеликоптерът е паднал веднага след излитането си за рутинна операция в открито море. Няма данни за нанесени щети на борда на самолетоносача, съобщиха от военноморските сили на Съединените щати и уточниха, че Роналд Рейган остава в пълна боеспособност и продължава мисията си по гарантиране на сигурност и стабилност в Индотихоокеанския регион. Всичко за сигурността и отбраната. Армимедия БГ. Поредица от репортажи на колегата Юлиан Лазаров. Ви разказахме историята на възрастния военноинвалид Георги Манев от кюстендилското село Пиперков Чифлик. Къщата на възрастния самотен мъж изгоря до основи, а благодарение на жертвогодовността на трима военнослужащи от Благоевград, той беше спасен от огнената стихия. Сега Чичо Георги има нужда от средства, за да ремонтира изгорелия си дом и да продължи живота си. Няма нищо. Едно гуче ще не смени. Това е. Нищо. В пожара изгаря всичко. Покъщнината събирана с години. Чичо Георги остава дори без дрехи на гърба си. Но остава жив. Благодарение на трима храбри военнослужащи от поделението в Благоевград. Ако не бяха влезнали вътре ми за съд, си умирах. Благодарение на тех се оцелех. Останах жив. Те ме влезнаха вътре, отвътре да ме подаде, защото аз съм инвалид. Та става е блокирала Бехтерев. Всичко е блокирала. И ми изнесоха през прозорец. Затова и благодарността му е безкрайна. Не мога да им се отблагодаря, докато съм жив. Не мога. Живи и здрави да са, Господ здраве да им дава и това е, братче. Това е. Най-големата благодарност е това. Живи и здрави да са. И да помагат пак така на хората. Нека цяла България искам да чуем голяма благодарност, че нашите момчета са пак на върха. Нашата армия е супер. Били са и ще бъдат. В момента възрастният мъж е настанен в съседна къща, предоставена от негови роднини. Научавайки за нещастието, сполетяло Чичо Георги, голяма част от хората в селото му подават ръка. Повечето от материалите за ремонта са събрани, но има нужда от още средства. В помощ на пострадалия мъж е разкрита банкова сметка в Общинска банка Кюстендил. Тази история остава с отворен край. Как ще продължи, зависи от всички нас.
Такива бяха обедните новини на военния телевизионен канал. Централната ни емисия в 18:30 часа. Сега останете със спорта. Лек ден!